Чакай, сменяш посоката ли? Какво правиш? Дай нагоре. Много искаш, няма слизане, само Мина въжела. Аз мисля, че си го минал нагоре за жала. Минах един път нагоре. Качи се догоре и тогава се пускай. Качи си догоре. Пак догоре ли си? Да, догоре си се качи. Че минаваш. Това че ти бързи по стрела. само с някой работа. Не, между другото, ето е един човек, който осъзна, че въжето като не му върви както трябва, си го придърпва. А всички други се сетват. Метни си го над кръка с педал. Метни си го над кръка с педал. През него. През кръка. Над стъпалото. Остави педала както е. Имаш преди да го Не, служи си кръка педал. Разкръчи се малко. Така? Разкръчи се. Ето това е позицията. Защото така си контролираш къде да ти види... Да, откъде да ти минава въжето. Ти се приклеща между кръка и педала и ще си върви само. Стой чу. Това е ясно, че съм. Какво трябва да разбираш? Сега сме малко... Ето две. Това е в спешно плека. Трябва да си игра. Така е, странно. Да? Виду. Си го осъзнал, че не съм си играла достатъчно с темата и викот. Арава, Коле! Качаме ли? Качаме! За това и за това. Ето ще потръгнем тези мрежите, ще разпускаме там. Заради прозрачно всичко това... Мусенцето ли ви помагаш? Мусенцето! Муси! Мусинка! Да не даме да го пуснеш. Муси! Мусинка, бе! Ида! То са се. Интервю. Пресни новини. Идвам от местото, където никой човек не беше тъпал до сега. Така височина, чувствам се доста добре. Малко ми е паднало кръвното налягане. Около 250 хектопаскала. Атмосферното налягане също добре. Стойчо, ние ще да кажеш? Няма какво да кажеш. Добре, аз ще говоря за него. Той се чувства добре. Много добре. Видимо му притесне, защото педала му е нещо много маничък. Повиснал, нещо прави, аз не знам какво в момента. Много джаджи има по него. И не мога да разбера нещо гърдни, тесни, местни, какво става, не знам. Тесни, местни, бесни. Здрасти. И така, аз малко трябва да приключвам с заниманието, защото трябва да ходя да се напия кадърво. Не, и ти има още 3 тегела трябва да направиш. Колко? 3. Аз не съм желязови човек. Човек? Вече направих 3. Всеки от тях е сменял посоката, качвал се е до горе. Аз ще сме, бе. Окей. Как се действай? Ай, че нещо тук не е как трябва. Нещо липсва. И май сещам какво. Липсва. Липсва. Промитачка се не знае какво му липсва. Не, аз знам, но се надявам да не е това. От сега ще е пен майга. Точно, ай, че трябва да качвам възел. Или да свалям възел, да я знам аз. Ти нещо много джаджи, бе, човек. Аз не знам тук как са. Ма изтърва си вода. Отида си купа в тази. Защото имаш късмет си наблизко. Светли фенерите. Свети ли? Свети. Добре. Представим сега, че е тъмно. Айде, промитачка. Дик, дай до мне.
Кай сега какво да правим? Не горе първо как ги качите. Въжето. Само хвати, тия неща, които държи в ръката това сивото и едно на гърдите им. А не, смисъл, как първо ги връзваш? Как ги екипираш горе? Има... Това е летящ човек. Той е единствения летящ човек, всеки куп трябва да има по един. Той се качва догоре да качи ги, няма вече по него. Аз се сетих ти как си стигнал до там. Аз ти казах. Смъртен пилот. Какво правим сега тук? Дай нож. Дай нож, че то ти Вързала и прехвърлям. Това е хамалогия. И нощ ще пия. Айде. И аз ще пия. Къде- Какво да сме? Какво набира? Ти да струпаш. Добре, че имам резервен. Не ми се слиза до Марианската падина да го взимам. Ете, Да? пусто съм оклад по стотина метра. Това, 8 евро. Колко от 100 ще внимавам повече? Трябва да внимаваш еднакво. Дали от 100 викаш, дали от 1. Аре. Той ще имаш късмет, че аз минавам възел. Какво сега викаш? Къси е тука. Къде е, бе? По-трудно ми е. Чай, бе, сега. Сега първо водиш ли сменяме горе? Абе. Първо се осигуряваш. Както Окей. си се осигурил, после прехвърляш водещ. Водиш ти ли? Я пробвай прехвърли.